Та снимут. Баба ти как се вози BMW, какво е това 420i? Много готино. Вътре много тарикатски лоз за скорости има BMW. Съм тежък, не е истина. В ЧМР-то пише... Пригответе се да продължите надясно след 300 метра. Пише таратанци. Това е някаква кубатура. След 100 метра продължете надясно. Само че той кубатурата не е реална. Защото ремаркето е широко 2,50. Пригответе се да влезете в колелото. На високо е... И вземете третия изход. Идея си, не знам колко е високо, ама е над 2,50 високо, примерно. И е дълго 13,60. То на дължина, примерно, остават 20 см до отзад. Абе, 13 го смятай, въпреки че е повече от... И един да спре да ми направи место да излезе, което е голема рядкост. Познах му аварийните да му благодаря. Така, тук отново се включваме в пътя. Вземете третия изход. Сега минахме през центъра на Лиеш, защото първо там са едни баили, трябва да си изкачиш посока Ахен, да обърнеш на първи изход и да фанеш посока Люксембург. Едни такива излишни 10 км на жестоки баили. И това при положение, че си плащаш по 15 цента на километъра тук. В горната част е 13 цента, тук е 15. Малко почва от жестоките баили. Сто тонаж, как се мъчи камиона, не е истина. Не е истина. Снимаш са 4 минути и половина, излизане от Лиеш, посока Люксембург и така. Ай, вандата, много весело и умната. Аз почвам да се пута тук заедно с камиона. Разхода отива на 200 на 100. Ай, вот.